Как изхвърли толкова бързо водата от тялото си? Любими мои, момичето, което ми прави масаж, ме попита: Алекс, как изхвърли толкова бързо водата от тялото си, при положение, че не тренира, защото бях с чупени ребра. И аз си казах, че има 3 стъпки, които аз спазвам и наистина действат безусловно винаги. Пия около 2-3 литра на ден задължително вода. След това правя масажи или при нея, или ако не мога да отида при нея, си правя такива ръчни масажи с една ролка. Трето, моето билково чудо за изхвърляне на вода на The Green Bear, Water Out. Просто съм изключително щастлива, че има тези продукти на The Green Bear. Аз го смесвам и с чая на The Green Bear за детокс, който още повече подпомага за изчистването на целулит, за уводняването на тялото, за добра хормонална система, за всичко. Възползвайте своя линк.